Малко снях. Искам да ви покажа една бележка, която са оставили на една врата на един апартамент. Сега да видим какво пише на нея. Вижте какво става. Тъп селянин, спри да говориш по телефона след 22 часа. Има чатови, да ме за тая работа. От 3 блока само твой глас се чува. Всяка вечер хората работят. Ако продължаваш да се укриваш и говориш, ще подадем жалба с цел принудително освобождението на квартирата. Уа-а. Какви заплахи има, хора. Браво. Браво. Кошмарно. Има и такива хора. Опази. Господи, опази от такива хора. Всичко най-добро от нас. Чао.